у главата се, едно некой ми вкрара някаква грешна флашка и са зацепили само. Тупли си, бе! Сприса. Направяме фаща с комино от тия хора. Ей, такива надуват цените. Трябва да се забрани това нещо, брокер в България. Вчера реагирах така на една бележка, на един нотариус. Дай се еш коментар, че стая топу за поврей, топуз да избие. Кажи ми какъв то предразлез с домашните лимици. Моето бебе ще направи повече лайна, ще на повече цени, ще направи повече глупости от това куче врата. До 15 кг може, 15 кг не може. Той е обратното трябва да е братле. Въпреки, тъпото малко куче прави 200 пъти повече мизери. пика се, рей, дръпа скръца. Добре дошли в поредния епизод на подкаста на различния брокер. Кой? С, <сълт> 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 с, с, с госта ми снимахме преди 5 месеца и само в диапазон от 5 месеца неговия живот вече е коренно променен. От човек, който има агенция за недвижими имоти в София, с офис в Пловдив, сега вече е с още една дина подмишниците, офис във Варна. И отскоро и е женен. И с ми се обажда, вика, карах се в един филм с жена ми, викам, както бързо се слушат нещата, към сигурност се развежда. Ми так, добре дошъл отново. Здрасти, Маци. сега, всичко, което си оказахме преди това, хората те не го знаят, това да. че аз сега ще го задам. И най-странното е как ще го направим така, че да изглежда, като ще го задам за първи път. Да... Аз не проблем, аз съм такъв актьор. Да, че... да преекспонираме емоции. Аз съм пъ... в тиешките видеа, къде качвам в истрани и Facebook, аз не съм реален, аз съм актьор, нямам пари, не съм успешен, нямам жена. Нямам нищо. Аз просто се правя. Взимаш от приятели разни да, Да, бе, веще, така. просто се правя да им е тъпо на хората и е така ми завиждат. Каза, каза, че си отишъл да живееш в къща. Да, бе, брат. И, и жената ти е тръгнала Това да се казвах Това си ръщи. разказвах тук, че... Да. Защо? По филм съм тежък и а, аз сам си го правя, Миналата година с 7-8 месеца си починах доста. Така разтоварих всичко, нищо не правих. Буквално работех по 5 часа на седмица. Немаше и толкова. И а, всичко това беше, защото имах но и още има много добър екип, който ми позволи да, си, да се отблагодаря на себе си след толкова време труд и нищо да не правя. И 6-7 месеца буквално нищо не правих. Само почивки по чужбина с жена ми нагоре, надолу, лежане вкъщи, ставам без аларма. Какъв, кой ден сме, аз не знам какво става, разбираш. И по едно време, вече към края на годината, миналата година, да. усещам, че да, бе, много съм се отдалечил от всичко. И съм много, лук. аз изобщо нищо не ми се прави летаргичен, апатичен. аз не знам как се казват хората в, новия, в офиса ми, в София и в имам 50 човека, 20 от техни не им знам името. Влизам, те ме питат някакви неща, аз... не знам какво става буквално, удалечен, буквално удалечен от всичко. Аз, аз, с имената съм много зле, може би ако всеки ден съм там ще трябва да ходя с пищов, смисъл <laughs> <laughs> снимка с име. И, и викам какво да направя, нещо трябва да потегля, мисля това е ако го стават по-дълго време, ще стане начин на животи на 29 години а, пенсия и приключване и а, може тази фирма, как сега в момента сме бързо разрастваща се компания, иновативна и така нататък, станеме бързо падаща се компания. Защото двигател гасва. Да, двигател газ, аз съм двигател. Да. Мисла, аз ги мотивирам и ги вода на някъде тия хора, всичките и толкова, аз не давам пример, нали? могат за определено време да си почина, няма лошо, и аз съм човек, но ако това продължи повече от обикновеното, почва да се отразя на всички. И какво направих? Реших, викам, край ще правя нещо, какво ще прави, към сигурно след 8 месеца почивка ще дойде някаква буря. Не може, не може да е все така спокойно, <съпълзвър> За пред буря. да си валят ни парички, да си правят сделки, си, всичко да ми е наред, нали, хората си ми носят пари, нещо, викам, ще се случи. И почна да чета някакви книги да се мотивирам, защото като си изгубил а, какво се вой, инспирация, такова, какво се вой, дай ми някакъв. Сигурно. Въздух. Не, нямаш инспирация да работиш нещо. Да, да, как се това? Мотивация. мотивация. Не мотивация, защото това дума. Ентусиазъм. Да, ти си изгубил ентусиазъм, посока, нямаш креативност в себе да, си, нямаш да, нищо. Да. И се чувстваш празен. Причина, че... в който просто искаш да спечелиш. При мен беше месеци, не? Да. И като си изгубил, да, креативност, не знаеш къде поемеш и какво ме и нямаш в тебе пламък, според мен е най-лесният начин да потеглише, а почваш да четеш някакви книги, да гледаш такива подкастове, като твоя, да, да аз почвам да чета някакви книги за милиардери, как те са успяли, за някакви влезна в... вдъхновяващи истории. Да, вдъхновяващи истории, някакви а, пичове, техните автобиографии. Поча да чета от, отличен, пример от хора успели в бизнес от това, да видя тях какво го е мотивирал, да намеря нещо по-голямо, защото в даден момент ти се задоволяваш това, което имаш и това, което си постигнал. И трябва нещо по-голямо да те тласне да тръгнеш пак. Иначе. Аз си бех добре, за какво занимавам ти, ти като всеки брокер си шизофреник. <laughs> <И> мож, <laughs> да, да така е. Може би второто или третото или поредното ти аз, просто да е да взел превес на другите аз, М -м. защото ти края на миналата година завърши втората си книга. А па хората, да. които пишат книги, по принцип, по същността им, те са много далеч от хората, които са... А, така, търговци, да. смисъл, които навлизат в чужите пространства, да. продават им идеите си, продават им желанията си. Да. И в смисъл това са две коренно различни фигури. Може би. А... Не, аз това тръгна ти го обяснявам, за да прелея към тази та удница, в която се намирам да. в момента. Виж, защото аз след тия книги, след това, почнах да паля двигател, почнах януари-февруари да участвам в бизнеса, да хода в София в Пови, по по-често, да влизам в обучение, да се опитвам нали, да, да захапа някакъв Не някъде. се ли чули какво е то, като влизаш в офиса? А? Добре, Добре ден, да. какво ще а, Ти мит, коли това Това шефа ли? От, от ме е познато? <laughs> да, Та, и, и, в даден момент, не знам от се свържи човек с мене, от Варна. И то става някаква верижна реакция. Свърза се един човек с мен и вика, а, бе, ти не мислиш вече да отваряш още за Варна. Тук през годините много хора са ми писали за Варна. Мисля, за последните две години сигурно 15 човек са ми писали, няма ли отвориш Варна офис. 15 човека даже са малко. Но тек съм запомнил. И аз всеки път викам, пич много далече някъде да стане. И сега някъде дойде някакъв пич, вика, прочетох ти книгата, аз съм адвокат от 10 години, 4 години вечно право, да. Uh, последните една година си отворих собствена агенция с твоята книга, само прочетах твоята книга и за тази една година имам 15 сделки, продажби, много ми е добре. Дигнах. видях, че мога да се работи качествено, подписвам договори, подписвам ексклюзиви, вярвам в твоята система работа, от твоята книга. Аре, моля се да правим нещо заедно във Варна, защото сам човек е за никъде. Нали? Той осъзнал, че книгата му е на... дава да. старт, той знае да. как горе-долу как функционира бизнеса да. на брокери, за съжаление не може си купи да си купите тази книга свърши отдавна. Прави сделки като от. Прави сделки като от свърши. Аз моята. Само моята. и качи цената на 104 лея, Двойно. Да, да, Ама първо ще пуснем релиз това, което човек е, дигнал наистина на нивото. Даже да. може да го интервюирам. И след това ще кажа, дали? И, и той вика, дай да правим нещо заедно. Да отварям офис заедно във Върна. Аз Викам, брат, за пореден път някой човек се свърза с мен за тази Върнай че вида видя път, ще да. откликна този път. Да. И без това в момента викам, нещо ми трябва да захвана на някакво ново предизвикателство, защото не съм изгубил почва под краката си по апатия. Та, с човек заговорихме, а викам, добре, глеса, аз съм от експозиционните играчки. Ми кажеш, дай, отварям се във вър. Аз ти казвам, пич, Ети, тия е, опорни точки, помисли се, три дни се свържи с мен и ела, другата седмица чакам в Софи в Пови да виж двата ми екипа, да видиш как функционират, да сем, да говорим на живо и да отварям офис. Викам, аз трябва април месец да е му стартирал. Ние го говорим това преди около един месец. Да. т.е. В, в края на февруари го говорим това с този човек. Ясно да. казвам, пич, имаме един месец да се обучим, да намерим офис, да отворим офис, да съберем екип. И то си сплаши, май. Нещо, Много му дойде темпо, защото а... аз, като правя нещо, го правя за вчера. Той да не е имал идея просто да е ребрандира неговия е. Не, не, искаше да правиме нещо заедно развиваме, дали като съдрунища, дали като той да ми е менеджер, па, да правим екип. Да, да, искаше да. нещо. Да. И аз си казвам, измисли какво искаш, предложи ми. Да. И искам до 5 дена да се срещнем и да почнем да на действаме. Нали? аз като правя нещо не мога да го правя за вчера или за днес утре, ама айде да го помислим. Викам правим го сега. Април 3 трябва да сме отворили. Той вика, да, добре, да, добре, от Минах се 7-8 а не ми пише. И аз реших да пробвам, да пробвам пазара на Варна, като направя обучение безплатно. Аз по принцип безплатни неща не обичам да правя, защото първо, че не се ценят. Второ, че си оценява моето време, но както и да е, реших да направя безплатно обучение за работа с купувачи за варненски брокери. Само за варненски брокери. Да. Записаха се за 190 човека, от които влезнаха около 80-90 което е нали, 50%, 50% е, го, горе-долу добра успеваемост за човешката натура. Къде става въпрос за проценти в един... А... Глаз го казахме, 50%. Да. И от тия там 80-90 слушащи, той имаше сега някакви менеджери, па някакви собствени, па константи. Аз за около... Моята цел, и аз си я казах, аз съм от откри човек, не, аз да. Фреден се прави интересен, казах ми, пичове, моята в момента цел е да ви покажа аз къде съм, нали? Да. Без да ми се сърдите. Да. Вие къде сте, може пък и вие сте над мен, да. няма да. значение. Ти сам си прецениш, но съм почти убеден, че 89,9% от вас от брокери, ще са да. много под мене. Искам с това обучение да ви покажа аз къде съм, вие къде сте. И тъй като аз съм решил да отварям офис във Варна, а ако някой от вас, защото имаше такива, които и не бяха брокери, искаха да станат брокери, да. нали да, не са били да. само брокери. Към, ако някой от вас вижда смисъл в това да работи с мене във Варна, иска да се развива с мене и вижда, че това, което в момента му предлага средата, не му е достатъчно, мога да ми пише и свържа с мене. Нали? човек не може да се открадне, ако той не иска да си тръгне. защото нали? аз чудех се как да го кажа, ама да не ми се обиди някой обменеджер от, от а, Варна и да, къде наш фон. Че им Семета. Да. Пичу, аз ви правя това обучение, не защото съм Дева Мария, защото обичам да ви обучавам да. безплатно. Идвам да ви се представя, чрез това обучение ви покажа кой съм аз и какво мога. И ме и от това обучение всъщност се свързаха с мене няколко човека, от които двама, още с първия разговор, буквално за 15 минути, аз набелязах, че това са моите хора, с които ще развивам екипа, те работят като консултанти от доста години там, но по начин, който хамалски, да, не, не да. по моят начин, не по правилния начин за риоритетите. Обаче виждам в тях това пламък, който аз имам. На мен това ми е най-важно. Вижда лич, личността ми е важна. Ако личността е качествена, има пламък в него, има правилната визия, иска да се развива, иска да се учи, това е достатъчно. Всичко останало ще му го дам. И те, те един я с той един с малко бебе, па други две деца, па тя два, майка на две деца сама си ги гледа. И аз им казвам, ние се чуваме в петък по Zoom, буквално 15-20 разговор. Аз ги виждам, че това са моите хора и към пичове. Чакам другата седмица във вторник. И сряда, вторник в Торинг София, сряда в Поев, как се организирате, какво ще правите, идвате да говорим, да видите екипа, да такова. Провокирам и директно да, да видим как ще реагират. Аз не мога и чакам да се организирам. Но... Ако ви предстои покупка или продажба на недвижим имот, ако живеете в чужбина или имате повече от един имот, който отдавате под найем, ако предстои станете наемател или наемодател на пазара на найеми, може да се възползвате от безплатните консултации, които ви предлагам, за да може да тръгнете по пътя към най-добрата сделка. Ако ще купувате имот с кредит, възползвайте се от кредитните консултации, които мога да ви предложа или рефинансирайте вашия стар кредит при възможно най-добри условия. Абсолютно. И двамата казаха ми, ще видим, аз съм с две деца, аз изобщо не знам те да. какво е семейното състояние. Да да, да. Аз им казвам, трябва да дойдете и да почнем да действаме, защото искам да отворим април. Защото ако ние не отворим април, изпускаме тази година, която ще е добра. Да. Няма да е перфектна към но ще е добра. И ако не отворим сега, трябва да отворим след 4 години, когато пазара тръгне нагоре. Аз така го усещам. Да. Или сега, или никога. Защото аз после 4 години не знаеш какви са ми приоритетите. Да. аз, за 5 месеца, как ти вика, си промених живота през да, си 4 да, години. Да, да, то, тия пичове казаха им, аз, аз тогава разбрах, аз съм сама майка за деца. Той вика им, аз имам сата мън, се родила бебе, то ние не сме тръгвали никъде с това бебе. Ще след малко ще се решим, ще извънем. До един час ми звънаха и двамата. Ние се чухме, организирахме се, тръгваме вторник. Викам екстра. Това, това, са моите хора. Дойдоха, говорихме си, видяха екипа, видяха, че не ако ти говоря истина. И оттам почнахме да работим, братле. И за около, вече около месец се обучаваме с тях. Зум, промених много неща. Покрай това, че си говорихме, че аз обичам да надувам балона. Да. А, за да ми падне мотивацията да се възползвам от да, това. Кажи на хората, какво означава надувам балона, защото сега да. всички ще кажат, то проклетие е заради него цените и, и до там ще стигнем. Да, да, да. Днес съм извадил 20 на коментара, където ще се посмеем, ще поплачем, да. ще препсуваме. Надувам бола аз мисля на това, че като човек, като всеки човек би трябвало... Повече Така има различни хора, разбира се. Да, хора, като да. Аз примерно съм стартер, обичам да почвам нещо, после изгарям и умирам и мотивация, умирам и желанието и трябва някой да го поеме това нещо. И аз знам, че съм такъв и след, след като първоначално съм се надъхвал и на тия хора съм ми казал, ще убием Варна. И те едва са ми казали, веро ли, митко, ще ги убием ли, веро ще го отворим ли, обещаваш ми, обещаваме, ще ги убием, сега ще ги покажа, се прави един И първите 5-6 дни аз там мотивация ми е предала на тия хора, те вече са повярвали, че митко идва и ще отвееме пазара и те го очакват от мене. Аз започвам това да го говори публично пред всички, за да, да мога утре да нямам оправдание. Защото да ако, да да... ако го обещая пред Мирела и Юли, това са хората на да. Варна, само пред тях, дори и след пет дена се отметна, мисля какво. Да. Аз и двама човека ще им кажа, пичове, проверих се, помняте, нещо не може сада да на тако, а, Тук имам нещо по-важно, трябва да строя сграда, примерно, да, нали, трябва да си пренасоча друга пари. И, и, да и те ще, като са двама, само, ще разочаровам само двама и ще, те ще кажат, примерно, тук, там, на някакви хора, да. то ни излага, да. ама то, техната дума срещу моята, да, се да, сета. Се, да, се, да. Да. <laughs> Обаче аз, за, за, за да не се стига до там, защото повярвайте ми, много такива мисли ми дойдоха. Да, да се откажеш. <laughs> да. И почнах да раздум бонус. Социалните мрежи Всеки, всяка е ще, ви да оправя пазара, ще ви покажа как се прави бизнес. И почнаха всички да хейтват, всички брокери, почнаха да ми коментари от пазара. Ти ли бе, я е, да виж, то пазара във Варен е различен, то хора са различни, ти тук няма да успееш. Нали? О, взето а, разчувърха <laughs> Как си трябва, разбираш. В момента всички очакват да ви, да ви, всеки очаква митко да се провали на варенския пазар, както беше и в Поводив. А, и всеки от брокерите агентите очакват Митко да види какво ще направи. И аз това нарочно ти го създадох, защото за този един месец имах около 28 случая, в които си казвах Копале, какво направи, бе? защо се занимаваш с тази тъплотия, защо почваш в това? Аз усещам колко много неща има да се свършат за толкова кратък период от време, защото това да отвориш на месеци и по офис, да организираш 20 човека, да обучиш, да намериш офис, да направиш ремонт и да обзаведеш, да... Дали? и то не е само това месец и по То са 5-6 месеца, докато този стартъп да почне да горе-долу да избутва сам и да вирее сам. Нали? Аз да, трябва да, съм да. там и да, да, давам мега много енергия. И знам да. какво. И това е във Варна, не е тук в квартала. Нали? Да, да, На 6 часа път е. <laughs> да, да, Е, аз съм го измислил. в нали? Вторник съм в София, сряда съм сутрин с самолетчето до Варна, вечер се съвръщам с самолетчето, четвъртък съм в Пови, в трите офиса да ги обхода. Нали? Да. то с самолет е по 150 ли отива и връщане, врат за един ден. За 50 и... минути е полет. да, съм. да. да. да <laughs> Това съм го проучил преди да им обещая на тия двамата. Видях, да. че сряда да мога да пътувам и да се връщам за 150 ля, преди да им кажа да. <сíns> <сíns> Що, защото 6 часа брат Абсурд. И то в посока. А, да, 12 часа не. През Търново. Нема ужас. Да, нема как да се случи. А, от там, вратле, нали, за това раздух балон, за да мога да не се откажа. В момента още това ме държи. И в процеса на работа мислих нали, измислих нови постове в Building Mox, нови хора, които да ми подпомогнат. Да направих МБ, МБР, едно менеджер бизнес развитие, човек, който обикаля е трите офиса. Са в момента той съм го командирал там. От менеджер в Повив го направих сега да ми помага в развитието на новите офиси да, и да. сега е във Варна и ги обучава на място, защото аз не мога посяване да съм там и да им дам, Нали? а пък само с са Zoom обучение и онлайн да си говорим, пак не ставаше. Като отидох, бях преди една седмица във Варна, 3-4 дена поработих с тях, аз видях, че ние много сме си говорили, ама... До никъде да не сме. Трябва развеш. на място някой да коригира нещата. И това е хубавото, че имам супер як екип. В момента тя е там, сега пък от понеделник ще застъпи друг менеджер от Поев, после пък Каш отида, после пък ще застъпи от София. Нали? Можем да направим тази колаборация, всеки един да преяде от опита си и да избутаме този офис, нали? когато сте повече, когато сте голяма група професионалисти, е по-лесно. И аз, на, по време на това се преместих в къща. Нали? Януари, не януари. Още на бъдния вечер аз исках да съм в къща. Направих всичко възможно. Една година търсих къща, двамата с Красимира мечтаем си за къща, двор, там, гледки да, сме, да се махнем от Тишина, гадния въздух в София. Дали, детето ни да израства, бъдещето ни да израства на чист въздух. Всякакви да. такива... Те са доста готини. Емоции. Да бе, такива. Те са малко даже детски мечти. Такива много... Що са детски? Аз Ебе, бях, не послов... беш. Аз бях пуснал една за, тема за градски апартамент да. или Зависи какъв етап си от живота, на няка хора е им понася, но малко е прекалено оптимистично от, от, от филмова гледна точка изглежда всичко прекрасно, но в самия живот не е толкова лесно да се преустановиш и да свикнеш това. На мен няма проблем, аз съм свикнал Заживял съм на 20 други места, но жена ми, примерно, не успя. Ето, преместихме се на къща, изпълнихме си мечтата. Два месеца много тежка сделка. Исках да вкарам в петък, точно преди бъдни вечер, изповядахме сделката, за да мога на другия ден. Вкарвах някакви хамали. Аз носих, правих аз ремонти хора, вкарвах, за да може на бъдни вечера да съм на бъдни къща за Камина. Да, Разбираш ли? Да. И супер, ако първите една-две седмици то ентусиазъм още следеше в нас, къщата супер, то даже нямаше зима тогава. Да. Януари, 6 януари беше 15 градуса. И да. беше много яко. И после красто нещо се разболя един месец. Тя разбрахме, че е бременна. На къщата разбрахме, че е бременна. И месец беше болна. Един месец кашлица, отлепи се това, от кашля. Да. Някви филми. Тя затворена горе, кашля, последно е болна, па пътуване до болници, за и бебето защото отпаде. И тя нещо си, и хормон, нали, и тя почава да пие някакви хормони външни, за да може да задържи. Плода. Да, да, да. И от там с тия външни хормони, с тия вътрешни хормони, нещо си е мама. Трябва да отида е втора къща за тебе. И а, да, беше ми много тегло в този период. Преживяхме го сега вече, окей, но тя в то хормонален бум реши, че тази къща не е за нея и не може там. И трябва да се местим пак в София. И аз си викам, дори дай поне пролета да изчакаме. Поне аз си с кефа на... Толкова се борих за тази къща. Поне да е така да се напия си приятел над верандата, бе, да. Да, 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 на верандата. да, ли? на узо. Та, ти търси апартамент. Да. Ще видиме. И аз са, в момента съм в търсене. Обратно за връщане в София. Разбираш ли? Да, във всичките глупости. Там книгата, която издадох, обучените свинарите, които направих, варна, който отварям, къща, сватба на приемеса пред на 21-ма на първа пролет правил. и бебе. Аре, то 3 минути са правено бебе. <laughs> <laughs> от, от наша гледна точка. А, при мен е минута и половина. Е, аз са, са подготвям при се подготвям преди това и стискам много зъби. Хубавото е, че моите жена понема знае къв просто так се минява се разсреди, <laughs> че говорят такива глупости. Да, тя сигурно не ги гледа тия подкасти. Ами да. Да. Шом жената не те гледа през тези. <laughs> Нито жена ми, нито майка ми. Аз викам, майко, гледаш ми подкаста и тя ви, какво? Викам, абе, аз викам, във, във Фейсбук публикувам само това. Аз днес като ти го казах, между другото, те, не знам, аз ä, правя призив към близките на <laughs> Нейчо. Гейте го, той е станал по-добър подкастър, отколкото брокер. Посе, последните 2-3 месеца много се разви. Аз не знам за брокер толкова бързо да се развил, но като подкастър се разви бързо. Бе, като брокер по-трудно ми се случват нещата защото там трябва всичко да ми на проба грешка. А пък като грешиш с на хората, парите е кофти. Сме, да, не, да, не, да. Не, трябва да грешиш с на хората. Е, аз не съм чувал да си грешал с хората. Еми не съм. Аз това е малко по-бално. Е, сега примерно имаш някои неща, които менеджерите в а, предишната агенция ми казваха. И аз само стоя мисъл си. И тогава им казвам, да, разбирам въ и 6 години по-късно аз не, си, не ги разбирам тези неща. <laughs> и почвам да ги правя, обаче аз знам че това съм не ли, 6 да. години. Е, ми се си има негово темпо брат. Аз като си отворих първия офис на, в Лозенец като бяхме и бях с а, утопията, нали, че вече аз съм много добър брокер, 5 години, не знам си какво. А, фуча, гърмя, правя всичко много добре, хората знаят, че свършва работа хората и викам сега ще дойдат брокерите, аз ще им дам тая цялата информация и ще им скъся пътя от 5 години, които трябва да изменя, че го скъся на 6 месеца. Mm. Е, да, ма няма такова нещо. Той човека като не е озрял да приеме идеята, която ти искаш да му предадеш, ти yeah. може да му я кажеш по 170 различни начина, обаче той... Примерно аз съм такъв, сега ти ми казваш нещо, аз кимам, съгласявам с теб, аз съм много добър слушател, обаче нищо не разбирам. И ти ако не му провериш по някой друг канал, да. тотално съм, си ме да. загубил, развеш. Да. И, и така за, лично за себе си разбрах, че трябва да, да озрея за нещо. Тря, трябва и е хората да го знаят това че, това, че вижда някакви успешни хора, успешни са. в кои очи не знам, но а, и са успяли за някакъв период, срок, време, някакви стойности няк... да. Нали? да не го Приемат за чиста момента, че трябва Но, и те да. да се случи по същия начин, за същото време, същото количество пари, също не знам си какво. Нали? <къхъм>, а, всеки си се развива с неговото темпо и а, има определен глад. Мисля, един човек може да му стига да има 5 човека, да си правят по 10 сделки на месец и това да му е достатъчно. Да. И няма нищо лошо в това. Не е нужно да се напъва, докато жена му е бременна и му вика, че трябва да напускат къщата и ще се жени той и да издава върна. книга, той отваря офис във Варна. Това не е нужно. Това е самоубийство, по принцип. Просто аз исках да се пушна, защото бях заспал и сега да. в момента така се пушнах, че ми се спи пак, но следващите 5-6 месеца ще натискам здраво. Някоя нова книга няма да почваш. Защото вече бебето е направено. Повече бебето беби... не може Б... да направи скоро. Не, и нема и да прави. В смисъл, да, ти да, можеш, да. Ама желати, че има нещо против. Предпал. Да, да. да. Бебето е направено, офиса е стартиран. Офиса във Варна, още не е открит официално. Ама но е в процес. Но... Ние работим <към> в момента в временен офис. На мен така ми тръгва. Да. Защото то няма как за един се да намериш офис и да го оправиш и да влезеш. Да. Работим във временен офис. А, имам събрани. 16 човека екип без менеджерския став и без офис координатор. Имам офис координатор, имам два менеджера, 16 брокера, които ще го обучаваме. От 3 април започваме обучението. Даже днес имаме team building преди да почнем обучението и преди да почнем стартиране с сериозно работа, имаме team building. Ние сме малко шашова фирма и сега ще ги напивам и ще ги пробвам, ще ги тествам. <laughs> Какви хора съм събрал да. след първото сито. И на 3 април стартираме обучение във временния офис и паралелно си търсиме нашето, имаме там две неща, които преговаряме. И така. Жуто много кеф е този размах, с който действаш, защото, примерно, ти в момента имаш 50 човека екип, разширяваш с още 20. Да. А, и тук се сещам веднага преди 6-7 години една от големите агенции, няма да казвам коя е. <съм> да. И един от големите менеджери също няма да го казвам кой е, защото мадраза много. И не искам да го приемам прекалено лично. <съм> не, не иска се поливах с просеко целия мириша да. на вино. и, <съм> <съм> и... От, нали, голямата агенция, това онлайн, ще откриват нова агенция, а така. то всъщност едната агенция се разцепи на две. И сега повечето колеги Ета, знаят за какво става въпрос. Към... И менеджера на новата агенция в края на първата година са тупа в гърдите. Смисъл, образно казано, са тупа в гърдите. Да. Значи той публикува нали, информация за първата година, откакто ери, коя си агенция да. на пазара, имаме вече 100 човека, работещ е екип. Аз сега стоя, че тъга това нещо и си викам, то се е баба. Към няма шанс към той, разцепеха, ма, те разцепеха, да, те ре -ре, ребрендираха половината офиси ма, това и той казва, за, че изградил същото и ти за крайния клиент, това не е, не е. ти си наясно, защото си от нашия да, бранш да, да. И, и, обаче за крайния клиент, това не е ясно, те си те за много кратък период от време, а, те, това е стратегия на много, много компании. Да. А, и други в фуксозния сегмент имат такова нещо. Не да. а, хващаш различен тип клиенти и направиш нов бранд, с който да не е опетнен, да. да не е с стария багаж, емоционален и репутационен багаж, да. който има старата компания. Правиш нов бранд със същия екип и обаче хората си мислят, че е нещо ново. Ти стартираш ударно, с, защото имаш капитал, имаш да. парите, правиш рекламата. Тоя бранд за много кратко време става много по-известен да, по от това, което ти за последните 20 години си направил с стария си да. бранд. Ти го правиш спознай, имаш екипа, имаш експертизата, имаш структурата и ти просто имаш още един паричен поток. И това е супер по принцип стратегия, бизнес стратегия. Да. А, това, че no. тебе те дразни, аз знам защо те дразни, но крайният клиент това не го разбира и просто главният изпълнителен директор или там шеф на цялото нещо си е свършил добре работа, защото е направил още един паричен поток с много малко усилия. Дразни, защото, примерно, ти сега мога да кажеш от 3 години, откакто управлявам Building Box. От една година съм извън година и половина. Съм за... извън да. Франчай структурата. Да. Да. От една година, примерно, аз съм създал екип в размер на 70 човек. Така е. Което е създаване на екип. Да. Това е старта. В смисъл, ти да отидеш, да намериш 180 човек, които да заявят желание за обучение. От там 90 да дойдат, от тия 90 да харесаш 7-8. От там да набереш някакви други, да отвориш, да направиш. смисъл, ти буквално го създаваш. Не. А в другото то не е създаване, другото не. е разцепване. И правилното ти го виждаме, както казваш, аз ти, защото не сме в бизнеса, и не ги виждам и тия неща. Обаче, да речем, някой, който работи в някоя малка агенция, и по-острани, не ги вижда тия неща, ще каже. Е, тия за една година 100 човека явно при тях сделките А, валят. да, ти от тази точка го гледаш, защото не... от той, не се депресира. Това. И от на клиента, и от на колегите, които да, искат да, да, отидат. Да. да. А... те не мислят, чак толкова. Те, дойдоха и при нас и казват, нали, Белати, а... станете част от нашата агенция, от нашия екип. И, тогава аз имах една утопия тогава, че ще развивам а, бранда Максимо, което последните 6-7 месеца съм се отказал, защото ми го копираха няколко пъти. Как така? Еми с две мата, с две ита, с две ота. Е, ще с... негите Еми, защото не ми се занимава. И реших да си... В смисъл, бранда вече е разпознаваем. И те примерно си го използват някакви агенции. Сега... Да, Мек, за това си решил личен бранд Вкарвам повече усилия в nhf.bg. Не. Да заповядат който иска да вложи усилия, нали? Да ми помогне да го разпространя. Да. Да видим как примерно Димитър Калайджиев, утре ще се направи в БГ. Няма, смисъл. Има в Калайджиев БГ, примерно. Но... Да, да, И, и затова. И, и, тогава, като ме повикаха, аз имах една така утопия в смисъл, викам, аз тук ще развия много силен бранд. Това То мова. също ти правиш това, което аз правя на мене. Билдин Бокс не ми е чак толкова известно и хората не знаят да. как ми се казва агенцията, по-скоро мен знаят мене. Да, да, да. А, това кое, дали е правилно или не, опитвам се и Билдин Бокс, нали, Радио реклами, опитвам се някакви неща да за бранда. Аз познавам и момчета, които с TikTok са много добри. Така ли? Ама сега за, за, публичната реклама ще трябва да са на дискаунт. Не се разбирам. <съква> <съква> с отстъпка, с отстъпка а, ще трябва да <съква> работят. <съква> ние сме отскоро в TikTok. -а. Пфф, качваме някакви неща, ради там се опитвам на Бутан Бранда. Имаме за месец-месец нещо. 5000 последовател. Там не е за. за там труп, лесно се трупат гледани и, и такова, но трябва някой се занимава да направи, да знае какво удря публиката, как да го изреже, как да го монтира. Нали? Да. Това са тънки моменти, които, ето ти сам го каза, а, правих, качвах YouTube, ама за последния месец имам 4 пъти повече последователи, Отколькото отколкото за една година, година защото просто изглежда якове, на месец. Аз също заглеждам в този да. по не съм да. ти ги гледал. Ето, признавам си. Първите ти видя там по 5-10-15 минути, 15, къде си слушаш hmm. някакви работи. Ми няма как да ти изгледам. изглеждаш като някакъв гаражен брокер, разбираш. Са в момента просто нивото е съвсем различно. А мен ми е интересно yeah. и аз ги гледам виде, и Аз всичките ти подкасти съм изгледал до момента. Тия новите с новата визия, той е топ, брат. разбираш И е приятно за гледане. Да. Приятно е за гледане. Да. Аз това се шегувам с някой и викам, бе, той подкаст, викам, ме и пусни си го в колата. Кам, защото сега примерно, ако аз ти сме две печета, може да пуснеш на звук. И примерно ние сме красиви, някой доктор се е погледал, сме още по-красиви. Да. И пусни си го на беззвук, както каза Жоро Павлов, камера, в която се виждат краката. И тук ще се кръстосваме краката, ще правим някакви стойки, ще таковаме. Ама ние не сме загледани, обаче пък получава се хубава хуба обратната връзка и от други места получавам. Да, <към> аз вини, защото аз така не че съм, аз живея в колата, правя по 15 000 км сигурно на два месеца. Да, брокерски а, живот. Да, еми по-зле по Аз съм посеял на подкасти, посеял на някакви сторите от подкасти или нещо няк... Слушам нещо в колата, защото иначе какво да слушам рекламите по Радио едно, Нон-стоп. И седем песни. И седем песни, които се въртат от 92-а година и още не сме си подновили листата и то на режисьора е заспал преди 4 минути. Подкасти са нещо много ако Аз се радвам, че ги открих. Аз постоянно вкъщи прибирам се и дъщеря ми ме вика. Та ти искаш да се пуснем да гледаме някой подкаст. <laughs> и аз стоя, гледам така, безстрашно много попива, разбираш? Mm. Он един ден в а, бората си поръча протеинов ай. шейк. На четири. На четири гледа подкасти. Да. Стига. Мит, аз гледам подкасти и то спира с мен и слуша и така. Е, аз ни давам някакви такива апликации, които има шорт да, да гледаш, защото да. ще се предсака мозъка прекалено рано. Mm. Обаче е страшно попивателно. Вижда mm. какво правиш, ти то прави също. Да, да. Аз ти казвам. Пример, ли? пример. Идва в бората и е и вика, един протинов шейк. И си ретелката беше малко такова в шок, защото аз нали, правя си протинови шейкове вкъщи и на нея, казвам, че на нея правя, слагаме банан, мляко, мед, малко да. канела за цвят и казвам, това е твой протинов шейк. Да, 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 да ми се да, да. на то значи е вкусно, нали? Да. И се търси смутито, но да. му казва протинов шейк. Откорявам се. Искаш ли? Не, че имаме а, не Таймер. Да. Зададено. Имаме таймер. Да. За да. таймер. Но имаме време. Да. А, да обърнем поглед към а, книгата ти, защото а, според мен прави 8333 лева на час. Забогатявай с. Забогатявай да. Иначе също. Не... <към> да. То... А, предната книга според мен беше много по-насочена към брокера. Да, да. Към това как брокера да стане успешен. А тук в тази книга имаме няколко инвестиционни модела. Стратегията бър, или Купи, Ремонтирай, Отдай под наем, Рефинансирай да, и Повтори. <съпостъл> да. А, съпоставка между отдаването под наем за дългосрочен период и Airbnb. Работа с инвеститори. В смисъл, тук тая книга забогатявай с 8333 на част. То от заре го пише. Аз може да го прочета път, рано да го Сета. Според мен е а, много по... смисъл 4 или само показваш? Съм? По диагонал. Дягу, така чете. Отворих а, тия неща, които са ми интересни да. сега. Например, там, където е за, обясняваш за данъчни оценки, за сила да, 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 да. и за всякакви такива неща, тя ги пропусна. Просто <към> обаче ясно. там, където е стратегията бр. Yeah. Uh, се спрях малко повече, защото примерно, това е една от стратегиите, които аз най-рядко виждам да се прилагат на нашия пазар. Защото mm -hmm. тук тя е за хора, които примерно, имат повече свободен капитал, yeah. където могат да си позволят примерно първия имот да го купят със собствени пари, yeah. да го ремонтират със собствени пари, след това да извадят парите. Аз и да даже препоръчвам кръга. два имота да можеш да си купиш със собствени yeah. пари. Защото... Да можеш да завъртиш кръга. Да имаш винаги един свободен, yeah. необременен. Yeah. За... Yeah. за... за буфер. За, за, засилка. Yeah. Yeah. И. Uh, а... книга лично според мен има още повече стоеност, колкото предходната книга. Просто те са с различна аудитория. Да, да. Едната е аудитория брокер, другата е аудитория за всеки. Обаче всеки може да са докосни. Тук, примерно, всеки, който обича да чете. Аз за това направих за 20 лея, 20... Тя... Аз при ордера беше 19,99, 19, 19, 19, но сега вече на 25 лея е Намерем Намерим И да са... 25 с доставката включена. Да, да, с доставка, окей. Okay. Да. Въпросът е, че направих направих ефтина. та книга не струва толкова пари, по принцип. Тя струва много повече. Тя струва много повече пари. Това, това са, аз, не, аз, не, си песта думите, не си песта стратегиите, не си песта знанията. Искам да ги дам на хората. Всеки ми ти така, ма, ще имаш повече конкуренция, ама ти така, какво правиш? Все ми е тая, брат. Нека да има конкуренция. Нека да знаят хората какво правят. А, аз, ако всички са добре, аз съм добре. Та, Въпросът е, че в тази книга не съм пестил нищо. Разбира се, не мога да кажа всичко в една книга, нали? В три страници. Сега, ако седна на сигурни с цял ден, ще ти кажа още много неща, които не съм написал тук. Да. А, но в тази книга, според мен, чисто практически, аз не знам да има друга така практическа книга за инвестиции в България. А, има една на един мой приятел Юли Тенки... Юли... Тенкин. Тенкио, Юли Тенкин. Юли Тонкин. Но а, не, неговата е малко по-като Uh, богат татко, бен татко. Така да те запали, да ти даде някакъв първоначален тласък, че трябва да се занимаваш имоти, но няма конкретика. Да. А, аз съм да кажем и двете. Е, мога да запалям да ти дам конкретика, кое, как и точно какво да направиш, за да успееш в инвестициите си имоти. И uh, спирам, мисля, че бях обещал още една книга за, такова, му за имоти, за сега май няма прах книги повече. Мисля, дадох на масовия пазар, дадох на брокерите. Стига толкова. Сега ще направим една по-готина книга. Третът. И това е. Ще го измисля е. някаква по-подказка. Да. По а. Продая в Сторител. Днес говорих с тях. Значи трябва, в смисъл е, е, трябва е с екипа да и, говорим. И, и трябва дайте... да запиша, а да си я прочета. Аудиозапис да направя, да им го прата, обработен. Нали? Това си е процес. 4-5 часа поне трябва да го да го да чета тази книга и да запиша, да обработат, да стане за сторител и да я прата и те там вече условията, които днеска разбрах, че имат, мисля да пусна, защото да? поне там остава за винаги. Дете, се века, да, Това да, мога да свърши. Аз съм отпечатал 2000 бройки, в момента вече около 1300 са разпродаени за няма и Три седмици, четири. Да, да. Дали ще правя втори път, а, втори, какво се води? Втори тираж, тираж не знам, ще ви име, но там поне втори те ще остане. да послужие смесен тираж. Какво значи смесен. С първата и втората. Комплект не. да вървят. Ага. Еми те са различни Мисля, едната е за търговци, за брокери, другата е за... Е, да, обаче двете се допълват пък много добре, като ги имаш. Защото в първата, повече се докосваш до типовите клиенти, които можеш да срещнеш, до... Има такива стратегии за брокери, а във втората, примерно, голяма част от брокерите, те не могат да ти направят съпоставка между Airbnb и дългосрочен наем. Защото те си мислят, че Airbnb, -то, примерно, е 70 евро на нощувка и смятат 30, по 70, 200, да, по-изгодно е. <към> <към> да, да, да. Обаче той не смята, че има примерно 20% от времето празни дни. Или примерно не смята, че първите две години ще стигне 50-60% максимална заетост на имота. Mm -hmm. Нито са разходи, които има Airbnb. -то. Така че тя е колкото е за масовия пазар, толкова е и за брокерите. Защото, нали, да, трябва един брокер да знае какво. Нивото да, на мисли брокерите от да... е да. доста високо. Тези два хората толкова, обичат това престижна професия, която никой да. не съм чувал да е... Плюе. Да, Та, и... ние сме супер яки. Колегите от а, приму, нали, правят подкастите, и в да. един от първите епизоди на подкаста бяха споделили... Те са медия, не ги обиждай. Медиа ли са? Те, те са медия. Добре, и това съдържанието, което правят те и бяха казали... Нали... Ние, че има над 500 видеа, някой ако не е гледал Штелян да. и Георги, там, аз даже на моите брокери им казвам, да, пичове, да не знаеш какво правиш и си изгледал всички мои видеа, които аз... Ние имаме, така база затворена, която да. аз правя видеа и ми ги пускам, а като изгледаш моите видеа, като си изчел книгите ми, не знаеш какво правиш, за да си наточиш брадвата, пусни си Щелян Георги, там има толкова неща за недвижимост. Чуй колегите какво ще кажат. Да? И, да. и те в началото е така, някой ми беше задал въпроса, ме ти не се ли пресняваш, като създаваш съдържание, нали, че ще копират, ще направят те какво, ще направят те, казва, ме аз по-скоро се радвам, защото ако повече брокери работят като мене, да на мен ще ми е по-лесно да работя с тях. Да. Ще правим заедно бизнес. Да, няма, няма, да се налага да го превъзпитаваш, да, да. го обучаваш. Той се обучава безплатно <къх> и после идва и работи с теб по твоя модел на работа, защото примерно той му е харесал. Да. Видява, че хората харесват твоя модел на работа. Абе ти имаш ли брат? Не. Има един Мате Нейчев. Матей, Мате Нейчев, той от Стара Загора. Да. Мисля, той... че имате нещо общо по фамилиите. Е да. И, и той ще е такъв един. А... Говорим се на братовчет с него, затова може би сме се чеме нещо. Да. Не ама нямаме. Защото той, той ме е такъв един а, хейтър, понякога. А, хейтър, че. Мисъл, да. хейт, хейт, хейт. Пикантен е. Пик, Обича да си ме хейти. Аз съм го. <laughs> <good. laughs> той аз съм сигнал. А, мислех, че просто имат нещо, да. защото ти, ти ме харесваш, защото той ме хейти викам, тия двамата са тотално изпрекали от това семейство. Викаш, къде са тия? <laughs> Аз, yeah, yeah. А, между другото, той, хората с нашата фамилия сме по-малко и той в стара за гора, като запознахме се едно събитие. Знаеш, no, какъв проблем ще имаш? Не. Са той на твой гръб ще прави пари. Вчера го Защото бълнах... ти си Нейчев БГ. Да, и да. сега с тия подкаства, то той утре ще почне, аз съм господин че Ще... А, ти то ли Нечев? Да, да, аз съм и ще почне прави, прави, прави. Живи здрав. Кой му смени да. фамилията бързо? Не, не му кажа, представя се с преземи, моля се. <сък> Матейка, ако гледаш подкаста ми... <сък> да, ще дадем по столя. Казвай се Матей, примерно Иванов, няма смисъл. <сък> <сък> и, и ние имаме един общ приятел, пък, който се казва е Нейчев от Бургас. Това, Вероле, че не е брокер. Той не е брокер. Е, е, го брокер, той турист, фитнес инструктор. Обаче <същ> той е пък много разпознаваем. Викам, никъде се събираме с тази фамилия. Викам, няма случайно, няма. Да, да. Така че в Стара Загора, ако решиш да стъпваш на пазара. Не мисля да стъпвам изобщо там. Е, що е? Значи в Повдив мислих, че са селяни. Варна ме покъртиха вече. Нали? повдив по свикнах вече. Мисля една година и половина. Свикнах с менталитета на хората почнахме да намираме допирни точки. Вече знам как да подхода, нали. Във Варна са... силно защото са по-далеч от София. Нали, Пловдив в София има някакви некви допирени точки и малко са се претопили в Пловдив, така понаучили се, имат контакт с софиянци, нали. те имат страшен комплекс по с на много да. ги се дразнат, но софианци по някакъв начин ги култивират на по защото са близко. Да. Но Варна са на 7 часа от София. Уау, <laughs> <Ла> уау, <-ла -лест. laughs> Само ужас. ще уау, Ужас, бате, ужас. Значи със сигурност са много по-добри от Бургас, защото в Бургас хората са. Са да. да като... такива, фенове си навън, навън, навън там. Шкай. а, но във Варна, е офиси, да? във Варна е а, града е, аз го наричам панелен град. Мен по принцип много ми харесва Варна, е един от любимите градове, да. но само в няколко улици и там морската градина. Защото ми прилича че на малко ефтината Барселона. Около а, но въпросът е, че там е панелен град, братле. Там от 30 години политиците не са Градили а са срали върху улиците, върху а, инфраструктурата и върху паметниците на културата. Чайка ли беше най-хубавия квартал? Брис и Чайка, уж. Те са разбити от панели. То е панелка до панелка. По центъра тия сгради, архитектурни паметници, културата са зарязани, са те направо мазихите падат. То е пълно грозотилище. У улиците няма тротуари. Седем пъти на ден се спъваш. Потрясащо е. Потрясащо е. Върна. А, а, Интересното е, че има много пари, много бизнес. И това е абсолютно. мисля, той е според мен и то не според мен, според професионалната статистика е много по-развит град от към бизнес спрямо Бургас. Въпреки, че Бургас и инфраструктурно е прекрасен, те го направиха вътре аптека. Да. Супер красив изглежда. Кмета на бачката. Бачка. Но във Варни има повече. Бизнеса е джунгла, брат. Пълно джунгла. И ще видим. В се продавах панелката. Но в се... Стара Загора няма да отида. Мисля, и в Бургас няма да отида. Приключвам до Варна. Това е. е Мисля, не мога повече. Нали, аз обичам да превъзпитавам и да давам така пример, но то трябва и да има някаква почва. Първите седем трябва да са налични. Да, във Варна имам надеждата, че мога да стане, защото имам добри примери <към> преди мен. партньорите, които бяха в Ера, където да. аз бях партньор на Ера, те там са най-успешните офиси на Ера, заедно с мен, но аз напуснах, <laughs> а, са във Варна. И след като те са успяли в този пазар да работят по правилен начин с тази система на работа, с ексклюзивите, с клиентите да ги превъзпиташ да работят по правилен начин, мен това ми дава надежда, че я ще мога, защото след като най-успешните офиси са във Варна от ера, значи пазар е окей okay, и хората са податливи да работят качествено. Защото сигурно и на хората им е писано от олигофрени. Ако ти вярваш, че ексклюзива най-доброто за клиента, да. няма да му надееш, първото, което е никакъв друг договор, и второто, да. което ще направиш всичко по силите, си да му обясниш какво той печели. Да, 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 бе, но. Защото okay. То да дай сега тук е 10 човека се сревноваме. Примерно някой се обади на мене, на тебе, на някой друг, аз си им казвам, аз в надбягване не участвам. В смисъл yeah. тук да си правим някакъв сир, аз си имам план за продажба, примерно. А, така че да ти разкажа в а, Сливен, като си продавах панелката, там брокерското ниво какво е? Само не ме караш Сливен от това. Няма. Няма. Там между другото и явлена имат много силен офис. Какво значи силен? За Сливен? Грамотни, какво е сливен? грамотни брокери. А, да бе, ме ме интересува да. колко сделки правят. То... Значи, за, за мен е първо нещо, брокера да е грамотен. Значи, да. те са юридически грамотни. Целият им офис. Второто, което е. Да, това са единствената агенция, която знае какво прави така. Еми, една малко от малкото. Да. Има хора, които не знаят какво е СИО, а имат агенции за недвижими имоти. Не. В Сливен. Където, нали, там вече и Мат са от 25 години на пазара. Не, са от 25. Е? Това са хора, които... Не, бе, защото във всеки са, един такъв малък град има някой, който от 25 години на пазара. И ходи с чантата Лидъл и вали между картофици договора. <рък> Това е... <рък> Добре, да. и, и примерно е влена, аз от, от, тях съм такова, обаче една от другите големи агенции, сега като казвам лоши неща, няма да, няма да казвам да. кое е. Обаждат ми са, добър ден, продавате апартамент, аз вече бях брокер, викам да продавам. Ние сме отели коя си агенция, ще да кажа името. Ние сме отели коя си агенция. Кога ще е удобно да дойдем да направим снимки на емото и да вземем ключовете? Аз Те директно взимат ключовете. моля. Ами, за снимки, за ключовете, викам ми. Аз викам снимки, викам, моля ви, правете, викам, ама ключови. имате ли нещо против аз да организирам огледите, а не вие? смисъл аз да си отварям. Ами добре, може и така, ама да знаете, нашата комисионна е 2%. Викам, нали, вие имахте клиенти. Да. Викам, ако аз не съм ви клиента, ако го търсите за ваши клиенти... значи, той идва без да предложиш, без да си яде никва стоеност, Просто Във ти казва, дай ми ключото и е... 2%. Да. Е. В рамките е, на 40 е секунди му взех комисионната по телефона, разбираш? Да. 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 Що аз му казах: не, си от твоя клиент. А, добре, няма проблеми. Да. Ето кое е нивото на брокера. Да. И... Е, проба си, ако стане нещо. Обаче, ако това е нивото на брокера, това клиента има такива нужди, които този брокер покрива. То така си, нали клиентите? А, така. Да. И, и, ти като отидеш, примерно, сега като му извадиш на клиента, е ексклюзивен договор, и той те гледа, и той е свикнал да му взимат ключовите и не остава да се поразумяват за 2%. Да да, да, да. Мен това е кеф във Варна. Във Варна, между другото, е единствения град, освен панеките, които дават така, доста ти взимат вниманието. <laughs> Нещо, което ти взимат вниманието е на Навсякъде има табели на агенции за недвижимости. Навсякъде. Това е... Аз не съм виждал град с толкова булеварди и улици, където навсякъде пише някакви агенции. Брат. Мисля, те само, примерно, Раймакс имат 3-4 офиса, па някакви други имат 5-6 офиса, па Ери имат 3-4 офиса. Мисля, всеки, всеки бранд си е отворил в различни точки, Точно. офиси и навсякъде табели. Има само аптеки и агенции за недвижимости там, брат. Разбираш? Възможно е заради туризма. И това е супер яко, защото това означава, че след като има толкова много агенти на имоти, има, има, нужда от тях. има нужда от тях и хората са свикнали да ползват агенции на недвижими да. И аз това го виждам и нали, съм го наблюдавал тия 5-6 години, когато бяхме партньори в Афера с тези хора. Някак си хората там са свикнали, бе, и това е супер. А представям си, като дойде Митко, как ще ме готино да работят на още да. по-високо. <laughs> <laughs> Та така. Yeah. Ам... Къ... път си бях подготвил въпроси, ама сега нямам въпроси, защото. то ние нищо не можем да си кажем умно, така че няма смисъл. Да... Като цяло, да. Да, като Ис... цяло, да. да Ако ка... искаш, коментари изварял ми, съм едни коментари. какви са тия коментари? Ми, те са от социалните мрежи, главно са от TikTok. Ама това е а, хейт за, с мене Не, не е хейт за Някакви коментари, които са пускани под а, мои видеа. А, и не под, под най- от най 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 накрая да не съм. Такова, <рък> ти ти Не, сега, Просто искам да засегна най-опитал съм се да извадя най често повтарящия съм модел на мислене, който според мен е зле. Да. Да. Като имаме. То се е забелязало, мисъл, имам чувство, че има една прослойка от обществото. Те са около 10-15%. Ама те са най-шумните. И говорят две неща, брат. Имат си две неща. Като нека в бък... У главата си едно... некое ме вкарва някаква грешна флашка и са зацепили само. е, брат. Ти дупли си, бе! <laughs> <Да>. <laughs> ти не мога. Спри се. Направо фаща да. с комина от тия хора. Виж, да, така, да. В три са като ги видя. Пресен случай. Вчера един имот под найем. Пуснал съм го в една група. Една жена. Знам ти мнението за брокерите, които работят в найем. Пуснал съм го в една група. <laughs> Има хора, които работят пак с ексклюзивни договори с найем. Да, пак са на качество да. ниво. Така че как, да, си, как да. си организираш бизнеса? Да. И жената, защото аз съм написал, нали, в имота не се допускат домашни любимци. Така. И е, такива тя... е, е, значи аз съм скучен, не мога си да Кажи ми какъв то предразсъг с домашните любимци. Моето бебе ще направи повече лайна от ще надраска повече цени, ще направи повече глупости от това куче врата. Аз имам годен, по-интелигентно от мене, кажи ми. живее в клетка, докато мен няма. Е, ме. Не е яла един мебел в живота си. Защо не ни пускате с кучета? Какъв е проблема с тия кучета? Две, опорни точки, контрапункт. Не, аз не мога да си обясня. аз ако съм даже, аз даже имам такава идея, с времето като натрупам по-голямо портфолио, ще пускам само за хора с домашни любимци и ще направя такава ниша, е, сега, ако, ако някой се усети да ме изпреваря, ако има много емоции. Примерно, ако най-нема цена е 1000 евро, по принцип, ще взимам 1300 евро за хора с кучета. И ще имам 300 евро по-голям паричен поток, ще избера хора, ще избера кучето, с домашни любимци и тези хора ще, ще апартамента много повече от трима олигофрена с четири деца. Аз, Това, аз, аз, и аз, и аз 3 деца. Аз, аз и аз имам куче. Моето е такова... А, хуйня. Хуйня? Ама имаш. <laughs> и да. Ста аз, <laughs> и какво става а? Uh, като дойдем, като, примерно, ако не видиш, ние сме много симпатични хора, нали? поне жена ми и децата, аз, аз, не е толкова, толкова. Да. Отстрани на снимка. Uh, а, да. ние сме като Ин и Ян, те са да. бялата половина, аз съм черната половина, аз развалям картинката. И кучето, и като видиш сега, примерно, кучето, то е 3 кг. Не смеска между пинчери, че хуахуа. Обаче винаги гледа се едно, че никога не е ял. Да. <laughs> е, такъв му е погледа, разбираш. И да идваме, ние сме симпатични, хубави хора, да. нали, културни, възпитани. Да, бе. То идва от възпитание всичко, да. Обаче кучето ни е отрепка. От Разхождам го преди да излезем. От... Кучето ни е отрепка. От Разхождам го преди да излезем. 40 минути разходка. Да. И пика вътре. Обикаля на всяка значи то 3 кг. Куш, ти можеш да си представиш колко мръсто и се държа в себе да. си. 40 минути, то три пъти е изпразнено от всякакви Да. Оставям го в къщи, слизам в колата, отиваме да вечеряме навънка. Слизам в колата и сещам, че не съм си взел парите. Документи, всичко да, в... Е. Кашвам се в къщи и целият коридор опикане е осран. Развеш? И добре, да брат. А... И, и, то мъжко са, куче. Сега така, като го разказа след моята история. Къв ти е голден? мъжки ли е женски никога е? повече няма да си намеря апартамент под нея. Женски ми е <laughs> И а, а... Аз защото живеех под найем преди да си купа къща, защото аз обичам да живея под найем. Да. И ам, ето, купих си къща и трябва да я продам. Няма никакъв смисъл от тия глупости за лично ползване, братле. Сега съм загробил с нещо хиляди евро там <laughs> и не ги ползвам и жена ми е нещастна. И аз съм нещастен и тя е нещастна. Както и да е. Той ще да пак продам. Това ще се го изрежеш, ще си го пусна в TikTok, защото аз смятам, че къщата не е за млади хора. Къш. Не. На мен ми е ме супер. Аз на мен много ми харесва на къща, братле. Въпросът е, че като купиш нещо за лично ползване, загробваш ни пари, които не можеш да използваш. Да. И, и, аз много рядко си купувам нещо за мен лично. Аз или купувам за препродажби, или купувам за отдаване под найем, за нещо. Не и е за мен. Ето, реших се за последните 3-4 години, бях владял личен имот. За първ път реших, че купа къща и сега трябва да напускаме. Пазя има имам с продажби, такси, макси, предсрочни погасяване на кредити. Че ако е продължна печалба и данъци. Да, даже не искам да продавам на печалба. По-добре ми се разкари, жена ми да е щастлива. Да, да се върна, да се върна на историята с кучето. Да, с кучето. Аз... Женското куче пикае е крекнал. Да. Мъжкото, мъжкото куче си дига крака. Да, и насекане. И пикае, обаче като се изпикае там и пикнятел като влезе под перваза. Братле, стига сега глупости, бе. Аз, аз си... това ти казвам, че моето е куче... Губос, аз ти казвам, човек като човек, да. който има Еми, е това съм женско куче, вземете ме. С женско... Искам нека около докторски паметник, около Заимов, там ми се живее. Ще е... плащам редовно, много ще е Кучето е топ, като излезе да го вкарам в клетка, не пикай, то държи Обади по сумати време. Обади се на Жоро Павлов, той има три имота, един е за третото му дете, което още не е родено. Така ли? Да. Верно ли е там? В докторска. Дали ще ми Той обрът? в докторска има истина. Миналия наймодател най моя, защото аз бях две години приел и на втората вика може да вземе куче и тя вече като ми има доверие, вика да. Бе, не искам, май, защото те познавам, нали, защото си пийчи, да. ти дам куче да си вземеш. И след още една година, година и половина, аз живея с кучето. Година да яде. Да. Някак е стана една година като че кучето и викам, ще ходя, ще места, викам, съжалявам, ще купувам къща. И тя вече идва е така влиза в апартамента и не иска да погледне да. от страх. Състоянието. ние бяхме за, за първ път живущи там, никой не беше живял преди това, за тях, за тях си го бяха правили. Влизи. А! Аз не очаквах да е толкова добре. То се се не е живял никой тук. Викам, Брат, той е до възпитание това. Аз си да. го гледам като за мен. Тя в началото, като беше бебе, само е така с хартия, седа като някакъв олигофрен и само що си изпика и веднага подсушавам, взимам да не мирише, да не попие в паркета. Нали? Това си е да. мое усещане. Аз не... дори в мое да съм и в чужо да съм, аз си го гледам като за, за, мен, защото знам какво е да си вложи еди колко си пари за и да някой е тапанара да дойде и го разпука този имот. Знаеш ли, знаеш ли какви усилия положих аз да науча най малка отрепка в къщи, да ходи поне в банята, като да, няма. На, да, на памперче, нали? Да, не, не. Малките кучета за не става врата? Това не го фърлиш, блока, ти подаря един голдън. Да. Слязах пред блока, изкопах градинка да. с пръст, с трева. Верно ли? Да. Качих я в къщи, сложих я в банята. <laughs> <laughs> сложих я в банята <laughs> и, <laughs> и, и, го закарах и го сложих върху нея. Развеш? Да знаеш, че там трябва да свърши работата. Обаче, то не. И излиза там и се изпекава на вратата пред него, разбираш. Да, и, Гадни са тя, и искам да си направя шапка от него, разбираш. просто искам да го... По принцип малките куче са много прости и много тъпи и, да. а, и са някакви като дюра се или Значи по принцип голямото куче, то може и 25 км преход да направи, но ако ти не му дадеш разходката, то ще лежи до тебе. Да. То по принцип има енергия и даже е задължително да го разходиш голямото куче. Да. Обаче то седи, лежи, брат, мирно и не те занимава. Разбираш? Малкото тъпо кученце. То, брат, 300 метра да изоди, е че припадне. Да. Дадеш му ги тия 300 метра, седнеш да си починеш и пак е. И се катери по тебе. Люста ниша, <ххгххх>... Постоянно. Ей, бейте, тъпото куче. Е. Големите куче са прекрасни. Ма, и, и аз даже не знам. Ей, в хотелите. До 15, до 15 кг може, над 15 кг не може. То е обратното трябва да е, братле. В това тъпото малко куче прави 200 пъти повече мизери, пика, сере, дръпа, скръца, не знам ще прави. Големото куче лежи и не мърда, брат. То е супер възпитано. А всяка плейметка с Джуни, нали знаеш, ще не ходи с немски док. И знаеш мола. Звънът мола. В парадайс. И викам, може ли с куче? Да, ако го носите. Я гледам, 30 кг ми вия, това как го нарама е отгоре като агне. Вия, ако го носите, може. Да. Вика, брат, е, това е супер, значи. Дискриминация. Дискр... Големите куча са супер по интелигентни супер по-възпитни, супер по-готини и не, порази. Не, не, не по знам каква е тази тъпотия в България. Надявам се на малко да, да... Защото в чужбина, в Испания, в Италия, като тиеш, първото нещо дават ти купичка с вода, нали? Има едно отношение към кучетата, биото малко тъпо или голямо интелигентно. Да. Нали има отношение? Тук, брат, на е къде, без куча, а там не се носи някакъв прокажен. Те кучи са по-готини от вас, бе. Ние хора сме по-гадни от кучетата, брат. Сега това, че твоето е тъпо, не означава, мати, че кучето се отрепка. Търпка. Роди се дъщеря ми. Роди се дъщеря ми. Кучето минава през бебето, развеш, без да му пука кое му е глава, кое му са крака. Викам, нали с първото ще свикнеш, защото тя като почна да си ходи, почна да му плаща борче, развеш, за врата, за уши ти. път така го изтърва, тука, че... Тука, дай, дай, дай коментарите, за да може да направим нещо полезно, защото ние ние си говоря, е пълни глупости. Ще, ще разкажа защо. <сък> на цял, а, началото на тази история. Защото, да. нали? А, защо не искат куче хора с кучета? Да. Това, че пика е серено. Тия плеймейтки повечето, където според мен имат пропуски в личната хигиена, като дойдат с едно такова чихуахуа и йорки, да. А, според тебе, какво ще се случва след тях? Е, нищо, те го зарезва 12 часа, тя ходи и пие, снима се и там не Аз, знам, аз бях шопа, е, видял немска овчарка, беше изяла до грамата, до там, докъдето стига, беше останала само с пакета, с пластмасовата част, я нямаше, развеш. Смисъл, а, аз да. съм минал през около 2000 найма в първите 2-3 години от а, бизнеса и съм видял много поражение от кучета. Да, и... Но все пак това пак е въпрос на интервю. Хората, които са на... ти като наемодател би трябвало, като седнеш да усетиш един човек, да го да. питаш, да виж какъв е, ква... Нали? Аз мога даже... Ето, пак, аа... мога да дам референции от бившия ми наемодател. Земете ме, докторски паметник. Търся си апартамент. Брокер си търси апартамент в твоя подкаст. Представяш А ти се не най имаш найеми. Ай, намери ми... В... Не, аз найеми работя само на контакт. Живее ми се в центъра казахи на Красимира. Викам, глеса, се, се махаме от селото. Не искам пак да съм в село. Манастирски ливади, Вади, Крастова, Вада, а, Вада, другата Малинова долина. Викам, а, ама аз искам да съм в комплекса. Ама и че ме интересува аз долини, Вади и, и Ливади. Повече няма да Аз бех до са на Ливадите. Ти не иска. Затова City Life. Значе? От крайното село Идваме в сърцето на града. Това е единствения шанс, викам, да смена обстановката. Ама искам да си пусна детето за Торен комплекс. Да, бе, разбирам. Само ето, аз не искам, като излезе от комплекс да падна в една локва и да припадна, защото Кръстова вада те първа се развива като квартал. И аз къде си разхода детето извън комплекса? Знаеш ли защо в тия квартали не се раждат рапари? Защо? Защото няма улици, на които да израснат. И ми за това говорим. Да. да. Просто не мога аз да чакам и инфраструктурата те първа да се облагородява следващите 7 години. Аз за 7 години, както разбра живота ми колко се мени, да. аз ще имам 4 въртолета, 5 деца и 3 кенгурута вкъщи. И за какво ми е да съм там, разбираш? Да. Аз мога да съм сменил 6 държави да живея в различни. Затова си отивам. Искам хубаво паваще, хубав калдърм. Да ми е направено, да си ида с количката, да мога да си мина, да има рампичка, да, да си я... взима, да се. Заведение тип Италия. Да да, Малките улички, так, да. докторската градинка. Какво се занимава с глупости? Да, да. И да се разминаваш, примерно, с Лили Иванова, с Евгений Минчев. Да, е това днес бехме там поради тия причини, които ти казах и пак там в институт. Брат, то по улицата те разминават едни интелигентни хора с шапки, с бомбета, с такова облечени шлиферче. Так, добър ден, довижа. Ти знаеш кой живеел кръсто? Аз бех затворен, бях четири дни. Значи, там няма, там се няма Софийска кола. Там има само Ямбул, Казанлък, Трошево, Видин, фърлят цигарите отдолу, хората посяваме метът, някакви цигари, той е мазал. Не, чакай малко, къде се намираш, гледа. Преди да минем към коментарите, знаеш кое е най-хубавото на Ямбул? Кое? Табелата за Сливен. Хайде, давай. Ралицато ви Ти сега не се обидат някакви хора, които гледат отради... Аз казах, за Варенач са селени, за Бругаш са селени, за Яму всички са селени. И аз съм селен, аз съм, съм от Бога. Тук не е идеята да. това. Идеята е в а, не откъде си, а какво поведение имаш. Имаш ли а, отговорности? Да. Носиш ли отговор... си отговорност за действията? Уважителен ли си? А, спазваш ли някакви норми в обществото? Да. Или си разюздан селак? Да. Мисля от тази точка, да не ми се обиждат хората. Да, да не помислят, че сме се почувствали софианци, защото да, аз още си въйкам. Не. Аз даже да. аз не, изобщо не искам да съм софиянец и не се да. гордея, че съм от София. Аз съм си от Благоевград, селско момче от провинцията, но с порядки. Това е. Давай. Ралицата Пузова е пуснала един коментар под uh, видео на Христо Шомов. Христо Шомов, uh, той се занимава с uh, купува имоти, ремонтира ги, препродава ги, част да. от Супер. тях ги задържа. И а, той разказва за негова история, как примерно е купил един от някакви непредвидени истории, които са му изкочили и тя е написала Историята е хубава, обаче само за тебе. Добре си се кефиш. Ей, такива надуват цените. Трябва да се забрани това нещо брокер в България. Това според тебе, как мога да му реагираш на подобен коментар? Мога му реагирам, Защото аз, а... не... Аз се опитам да не ми реагирам. А, това е, вчера реагирах така на, на една бележка на един нотариус. Пише, посредниците до тук, все едно ние сме някакви прокажени. Да. Пич, Нотариус, господин Нотариус, да. ако посредниците не съществуват, ти няма да си дигнеш средния, защото си беден, гладен и болен. Защото, защото е... да, ние с нашите действия създаваме почва пазара да е по-добър, следователно и по да се развива, следователно. Възможно е и ние да подпомагаме ръста на цените, защото ние правим много сделки, създаваме конкуренция yeah. и правим търсене-предлагане. И за това ралицата пузова, госпожице Мила моя, ако вие имате собственост някъде, тя е пораснала и за последните 15 години струва 80% повече, защото ние посредниците правим така, че вашия дом да струва повече. Това, че вие, Жено, не сте се възползвали от това, си е ваш личен проблем. Да. Yeah. Така Просто... че и са си свали бележката построените от тук, защото е му туре и среден. И тая да се осъзнае, че ние дори да качваме цените и дори ние да сме а, необходимото зло, за да пазара да расте, просто се възползва от този ръст. Няма. Няма как Брокера да качи цената. Знам, че няма как. Да. Аз казвам от гледна точка на голямата картина. Ако да. няма бизнес с посредници и, и няма това ние да създаваме все пак конкуренция, да има едно ниво, в което да заедно расте пазара и да се случват сделките, защото ние правим 80% сделки да се случват. Да. Ако те не се случват, ще има по-малко сделки, ще има по-малко търсени предлагания, ще има по-малък пазар. Тоест ние правим пазара да е по-голям. И това да е са супер. Жив, да и, се и, движи Жив да. И той като се движи, да, цените растат. И да, това е страхотно. Защото твоят актив пораства. Иначе а, да купиш днеска за 100 000 евро и след 10 години да струва 20 000 евро, не може да е малко тъп по принцип? <laughs> ако е в нормални условия, няма... Дай е, е, се коментар, че тази топуза за по-вреден топуз да забие некои тук това. няма, няма име, защото явно аз не ги разбирам хората, които излизат без то, име. Явно се е много то ням, тънки. Той е, и... си е наприл профил само да хейтва. Мисля, той нема, това профил не му е за да. лично лична употреба. Само не чух нищо за таксата данък печалба към НАП, дали сте си я е платили или не. Уау. Е, такива като Почна напишат и един път а, един написа подобен коментар и аз му пиша към... Щяла да пусна сигнал към Напо да на проверят, защото, не, нали, тези са работи, къде сме ги говорили. Това, да. Как му заболя? Аз викам пусни сигнал и към Геди Боб, защото да. тази сделка е с престъпна печалба. Да, да. Към тия, а, как бяха? Компи. Да. И към Напо. Да, да. Какъв човек трябва да, си, да седнеш да напишеш, примерно? а, абе, ви данък печалба към някакъв Аз потилите. ще кажа какъв човек. Такъв, който не си плаща данъците. Защото българина е свикнал, според мен, да минава по тънката лайсна и нещо, което по принцип не вижда смисъл в него, да. като това да плаща данъци. Защото за него то, това е аз ги давам и не получавам нищо насреща. Нали? Сега за какво да го плащам този данък, като по принцип то няма смисъл в държавата, нищо не ми дава. А ти преди много ясно знаеш като инвеститор, че ако не си плащаш да, си, ти няма как къде... да... Ще направиш една Да кажем, че държавата нищо не ти дава. Да. Въпреки, че не е така. Нали? Да кажем, че тя не си върши достатъчно добре работа. Но все пак създава някакви предпоставки, условия, да. инфраструктурни или каквито идеи, или външни инвеститори, или европейски, стоили, или каквото там се опитва да направи държавата, колкото може. Не казваме, че се прави прекрасно. Да. Но... Да. Да кажем, че тя, според, според мен лично, последните 30 години с много грешки, но все пак държавата ние расте икономически и всякак. Да, ние растем да, като да. държава, нали не да. сме се закотвили да седим и да Освен като брой хора. А, да, да, но както и да е, държавата да кажем, че не помага и не прави нищо. Да. Ти за себе си гледай братле, мисля да, окей, какво ще получи, като платят данък печалба? какво ще получи? Ще се харча пари спокойно. Утре, като отидеш да купиш друг химот или кола, или а, телевизор, или отидеш на почивка в чужбина или направиш каквото идея за себе си, ти имаш пари под документи, които доказано можеш да харчиш. Има, знаеш се, откъде са дошли. Да. Защото ти иначе си един пъх на underground, който не може да си купи и химикалка, защото не може да докаже тази химикалка, откъде има пари да си я купи. Така че гледай за себе си, заеби държавата, какво ти да. <laughs> И, ти, и не. това, са, това много често е така. Някой а, влиза с коментар от ще, ще въпратя на НАП. Добре. Тук под коментара на Ралица съм извадил. Някаква друга жена, Петя Петрова, е отговорила. А, не знам дали съм виждала по-агресивни и нагли същества от това животно брокера. Дай натам там, не ми си го. <сък> Нещо по-смисъл като порасна е такъв мошенник, като тебе искам да стана. Да, да. Тебе, е, е тебе наричали ли сте мошенник? Мене са ме наричали мошенник, Ей сега е даже не. лайф ако ти отворя Facebook, сигурно последния коментар пак е нещо свързано с мошенник. Грешно ти задава въпроса, колко пъти на ден наричат мошенник? Много често ме наричат мошенник, нали? и това го виждам най-често сред 50+, между другото. <към> Тая толкова е. ами, ли ми, Миле, Савов с това име да 50 50+. Той е мъж, ама... Да, 50+, е поне а, uh, в Фейсбук особено, аз в Инстаграм рядко срещам някой да напише мушеник, защото там са предимно по-млади. По да. uh, има я хейтери, но са рядкост. В Фейсбук, тъй като в момента развивам профила си, вече близо стигнахме 40 000 последователи. Uh, <laughs> за да стигнеш до 40 000 последователи, трябва да изядеш много лена. Да. <laughs> <laughs> и аз ги ям редовно, предимно 45-50 плюс хора, които цял живот някой ги е мамил, цял живот някой ги е крал, цял живот някой нещо им е зимал, е цял живот нещо ги е мачкал, цял живот нещо им се е случвало гадно и те за момента, в момента те са просто ни черни човека, всичко е ужасно и всеки е мошенник и всеки, който говори за пари, пари е мръсна дума, и кредити, това е. мале, ти искаш да ми кажеш. И такива чушко. коментари са ми а, И а, нали, всичко, което е свързано с... Аз сега ще ти покажа как ще изкараш бързи пари или ще направиш пари от имот или ще, ако изтеглиш такъв кредит, че имаш едиква си печава, това за тях е, ти си мушеник, ти искаш да ми вземеш парите, да ми вземеш и малкото, което имам, защото аз имам 2 ля спестени и си ги кътам тия два ля, защото преди около 35 години един ми излага и ми взема 4 лева. И първият човек, който му звънни по телефона и му каже, я фърли през тераста пари в плик. Да. <laughs> така че тия хора нямат първият. Те са, аз, аз ти казвам, че те са забили. Според мен а, те не са за... А, този технологичен свят бързо развиваш се и те са изостанали много, с много години, светлини години и според мен тези хора не са за този свят. Просто и те по един или друг начин отпадат от този свят. Аз нямам, аз нямам видео, нямам гост, който да е дошъл тук и да не се го нарекли мушенник. развееш? Аз даже вече се преценявам да покана някой, защото ще му това кажат защото ти мушени. си мушенник, братле. Ти каниш а... мушеници и всичките вие сте шибани мушеници. Да. <laughs> и, и, аз го питах и... Е, към... е мушеник, там къде... Отзад, монтира, съ, защото монтира неща, които не сме казали, ще не ги сложи и в устата. Ще ги сложи в устата и ще... Ай, е, дай следващ коментар, ще трябва а, а пък няма сведения да си мошенник. Има. Поне да, да си, да измамил някой. А, не, има в коментарите в Facebook. Всеки втори безделник стана брокер. След този клип безделниците се увеличиха. А Супай, ние в, да. даже в конкретния клип сега дадахме и две книги, които могат да увеличат шансовете някой да стане брокер. Няма смисъл. Това е най-гадната професия. Ще бъде измекяре. Ще умра от Кев, когато ери си епизод да. Uh, uh, между другото, си uh, да, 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 това с балона и на мен ми, ми го пишат редовно някакви хорица. А, uh, това е uh, по, как беше тази поговорката на, на, мен да не ми е добре, но и на Вути, на да му е зле. Не, е важно мен да ми е добре, важно на Вути да му е да. зле. Обжето, uh, много се връща, според мен този човек пак е някъде 50+. Uh, Повечето хора, които са така поживяли доста, по някакъв начин балера са се изкривили. Не знам от, средата ли, от, това, че не е успял да се нагодили, от това, че са го мачкали, не имал е лошо и родители или не знам. Аз тия хора, при си ги съжалявам, не ги обиждам, не се имета, даже повечето ги блокирам. И хич искам да ме виждат повече, за да не ги дразна. И аз да. и те не ме дразна. Нали, няма смисъл. В предния път, а, като, като се спука балона 2.8. Въпросът е, че на мен също ми писаха, пишат по такива хора. Чакам да. те да умреш от глад, да те вида сега. Да. Тебе червей, такъв гнусен. Айде те вида сега. Ти са. За какво, за какво искаш ми е гадно, е, братле? Да. Толкова на мен ми се спука балона, аз умря от глад и аз нямам пари, това означава, че типа си, ти път ще си брат, изпепелен от земята, разбираш да не... Аз ако съм зле, ти къде по принцип изкараш по 6 000 000 на месец максимум, ти не знам какъв си, брат. Да не да познаваш жена. Не бе, след като един човек има времето и, и акъла, да. А, способността да напиши такъв коментар, той не прави повече от 600 до 1100 лева чисти максимум в живота си и има най-вероятно най бърз кредит някъде и е наследил панелка в горубляне. Това е, това му е максимално. Даже в експерименталния. Да, в експериментален. Да и по-скоро в това как беше... Най-ефтина най квартал се води в София. Бухово? Или Бутонец? бутонец. бутонец. Той е наследил Бутонец, според Въпросът е, че то човек, ако аз съм зле, с тия възможности, с тия финанси, които разполагам в момента, и аз умра от глад, не знам той какво ще стане с него. И защо подяволите ми пожелава тази съдба? Той пожелава да как е мек, набавям. той утре да умре. Защото аз с моите пари, с моите имоти, с моите финанси горе оче че го изкретам. Ама То... ти създаваш особено 70 човека да се развиват и да, да работят. Да. Но... Тоест... Да кажем, че от 70 човека няма да успея да спаса всички, ще останеме 30-40. Да. Ами 15 пак ще устанем, да и 15-пак ще останем. Да. А ти от 1000 лева на колко ще паднеш и как ще оцелеш? След като искаш аз да съм зле. А голяма част от тия хора са точат, когато цените станат на една втора или примерно на, да, на по 20 тинки, тин, тин, като почнат в, в, в царячни пръчки лъки бой да слагат ключови за апартаменти и са канат <сълт> по 3-4 апартамента да купат, а, като се сринат цените. Просто. Дай още някой коментар ще отръгвам опа. Добре. Къде си ме рът? Фу? Ама взема ли динарчето? Е, ма, ма, Е, сега тук последни 3-4 минути и слизам, че ще припадне. То не е Това нечо, 15. 15. Ще... 15. Бавно свършвам. Бавно свършвам. 10 минути ми каза. 10. Добре. <laughs> Поташай се, го пипам да свърши по-бързо. Добре. С <laughs> Тошев. <laughs> <laughs> за кредити. Тошев. Като... А, да. Тихомир в Епизода да. за кредити, като го. Да, давай един нагледен урок как се става роб за цял живот. Човека дава съвет. Човек какви ли не съвети да, не е да да не си роб. той знаеш какво е направил? Той е прочел заглавието. А... Не, то, това тук е шорт, където Тошев казва примерно какво да правиш, ако, ако тръгне примерно да закъсваш. Да, да. И то, да, той, той ти да. казва да се освободиш имота примерно да. на пазарна цена. Да. За да не губиш пари. И то, да. и, то, и, то... и той е... И сега така, ще станеш роб. От, отдолу от продължават. Ако няма жилище от семейството, по-добре да заем отколкото колкото найем. Нали? Това някой се опитва да го вкара в правия път. След него следва. Целият свят полза банки и кредитиране. Просто тук масово хората са прости. Те теглят, над възможностите си и не плащат. Било робство. Те и в Америка теглят. Абе тигли да, си, бе. Абе тигли си. А, има, между другото, съм извадил разумни коментари, защото има много хора, които те не стоят с семинации, обаче сега вече бих казал, че при тези условия в момента е глупо да се купува емот без кредит. Mm. Което наистина се е на фона на тази обесценка на парите. Човекът дава долу пример. А, инфлация не, липо, бе, а, Ние не, нас не изследват само тапанари, които ни хейтват. Нека да стане нещо. Ние така обръщаме внимание в момента на. Ма тапанарите са да, много активни, бе. Тя да, да те да, направо на Да, бе, активни са просто защото има достатъчно време. Uh, и по този начин се чувства значими, като си изплюва войната от тях, които са задържали през деня. А, uh, интелигентния човек, той просто само ще сложи палеца, ще го запази някъде това видео yeah. и ще го слуша още един път. И той тихо възприема информацията и не е такова. Нали? Много рядко някой ще ти напише коментар, благодаря ти за всичко и така нататък. То така е в хотелите, нали? в някой да го накараш да остави позитивен коментар. Е uh, тегава работа. Трябва да дадеш отстъпка в ресторанта, а нещо да се случи, иначе uh, негативните, като си нервиран, с кеф ще го напишеш. А, тук Тошев дава пример как, примерно, ако имаш пари от някъде и ти дойдат. Да. Да си погасиш в кредита и си късиш срока на кредита. Да. Да. Тихомир Тошев е човек с 18 години, който работи в кредит. Да, отдолу спорят хората, така, да, че това не е правилно. И, и, човека, нали, той развива 400, екип от 400 човека, да. които работят кредити. Всички банки и, му говорят. хора не могат да представят колко са, те не са виждали 400 човека да. наживо. на живо, е така в зала. А той да ги оправлява. И, и влиза коментар. Никой не се избира да са срока. Това са глупости. Съкратяш смесещата вноска. Да моят ти е по-лесно следващото погасяване. Какво да вземеш? Да моят е по-лесно да събереш пари за следващото погасяване. Обаче, тук въпросът е: колко хора лесно могат да имат финансовата дисциплина? По принцип, виси, тази, това има това логика. окей, няма лошо. Само дето така написано окей, Но 90% хората, какво правят? Намалят си вноската, за да може да си харчат повече за тех си. Защото тази вноска ги натиска. Да. Ако ти в момента имаш 2000 и плащаш 500 за вноска, да. и изведнъж вноската да ти падне на 300, да. ще продължиш ли да харчиш 1500 да. или ще дигнеш а, да. рязко, ще запълниш някоя мисловна дупка? Да. да. М ще намерим още някой интересен коментар. Дай да завършим. Бременна жена с. Аре, бременна жена чака, чака да, ме чакат, брат, направо, да. съм. Да. Ал! Хайде! Да кажи, мани а, ги тя. а... Балона гръмва много скоро. Ши, не балона ще скоро. гръмне ли, Лечев? Кажи са според те. Балона гръмва ли? Това, за, това за балона го слушам от 2013. И? И 2013 викат. Балона ще гръмне, не се председая. Ма чакай малко. Балона ще гръмне. Не се. Той от 2013 беше гръмна, от 2014 почна да се надува. Леко. От 2013-та почна да говори, го го, защото се поразвиваше пазара. Той ще гръмни балона, не се причинява. Като обещам, мън с спихнал как ще гръмне като е спихнал. с е 2013. -та. Като, като почна да се развива. Ага. Защото тогава е, аз за на първите... го слушам от 2018-та. Не от 2013-та. От 2018 От 2013-та да се чува. От тук-таме обаче от 2018-та има... Есента и чакай е до есента. Не. От 2018-та... по вече чувате, се Е, сега COVID. Е, сега е е. с... е, е, войната. Е войната. И сакво? Са а последното, оня ми праща статия от тия американските банки, където фалираха. Арече сето. 2008 са върна. И. А чувам доста. доста начетени економисти, които казват, нали, че имотите предстои да поскъпват, защото няма никакво предлагане. Просто. И, и заради инфлацията, и заради абсолютно всичко, липсва логика ако стане война, цените ще се сърнат. Ма то стана война. Аз тука тука, да тука, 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 тука а ти искаш тук. Тук, тук, тук. Тук да почна да пада. прави да да нали? Е така, да, на, поне тия трима хейтери да ги направиш, ще искаш да изземе с картешни си. Нидей продава къщата да ходим да бягаме. <laughs> Партизани. Така, аз че целта на тези видеа. Хората не разбират коя каква е целта на видеята, които правим. Ако още на това, мъсъл демедж има причина да почерпя, <laughs> виж реклама му правим. Принцип, и аз не знам защо ги правиш ще видя. Няма никакъв смисъл, брат. Обучаваме но, но хората да бъдат по-финансово подготвени, по да мислят като предприемачи, да са по-успешни, по-щастливи. За какво ги правим тези тъпоти? Нямам никаква няма, няма, няма представа, че ще фана спра и аз да го правя. Ми... А, аз ще почна да правя кампания. Спрете да обучавате хората. Нека останем тук. Май съм някой крайен фетишист, който обича да прави публични разговори. Да. Ти си аутруист? Да. Нещо. Те ти вика, не, ти продължаваш да ги пишеш. Да, да. <laughs> Чакай, тук съм си извадил, извадил съм си мой Твое... Ти си а, писал коментари. Да, аз... А... Ти сам си пишеш коментари под водята, за да ги буснеш. <laughs> <laughs> някой път, някой път не издържам аз се включвам в хейта. Да, в смисъл, не Толкова, примерно, еми, те, като ти кажат нещо... Аз ги блокирам директно. Кажи се. Споделям едно видео, в което давам пример, как примерно ти утре наследяваш панелка. Така. И а казвам, нали, без значение. Да. И ти казвам, нали, продай панелката, изтегли кредит и си купи ново строителство. Дофинансирай, да. Дофинансирай и си купи ново строителство. Така. Като целта, нали, е примерно, ако парите имат някакъв срок на годност, в панелката остават примерно още 30 години срок на годност на парите. Ти. Като купиш 10 години ново строителство, примерно ти удължаваш с още 30-40-50 години срока на годност Много, на парите си. И Цената, която плащаш с кредита, е именно цената, в смисъл, за да увеличиш срока на годност на парите си. Така. И го давам този съвет, и тук ми влиза Марио, The Golden Boy. Демек, чакаш баба ти да умре, прескачаш преките наследници, тере родителите ти. Много добре. Не, логика. даже ги убиваш. Да. Не, то, Явно трябва, има някаква да. схема, в която моля, без да следиш някой много добра логика. Добре е го измислил момчето. Млад Мерин ще, ще дойде. Значи, а, за този тип... В смисъл, аз съм ги подбрал май горе-долу по един и един същ модел хора, които ги пишат. Да, само простаци. Тия, които Просто имат... мери. ама, ама те са 80% от коментарите. Просто само простомерите имат време да пишат коментарите. Ти а, за всичките видеа и глупости, къде си качал, <laughs> Видео ли си ме да Само един коментар ти написах, защото викам, че е го са пора. Браво му го Да. Това е единствения коментар, който съм писал от всичките неща. Аз съм ти изгледал Сигур, сигурно даже е много по-подробно от тия хейтери, защото те почват първите 3 секунди. Той даже няма мотивацията и потребността да, да го слуша. Той само слуша първите 20 секунди и вече е скронал следващото. Това го е на хейтил и следва следващото да скро. Нали той, той, е на пълен работен ден хейтър. Това е. И няма смисъл да им обръщаме толкова внимание. А, те си просто мери, врат. Че, тук, съм сложил, тук съм сложил едно, той е един от един, по принцип, но подкрепя, в смисъл винаги пише нещо в моя подкрепа и ми написа. Ама не е, що правиш реклама в TikTok, да не свършиха инвеститорите в Софето. Mm -hmm. Спокойно, при добрия брокер, клиентите идват сами. А и, и тук, примерно, аз искам, защото за мен той е разумен човек, искам да обяснявам повечето хора, нали, защото нали, нашата работа е свързана с генериране на нови клиенти. Mm -hmm. Новите клиенти са кръвта на всеки бизнес. Няма бизнес, който да може да съществува без нови клиенти. Кажи ми ти един бизнес, който може да съществува без нови клиенти, които да не са привлечени от някакъв вид реклама. Абе... Може би проститутките имат бизнес не, бе, без е, спорно, да е, спорно е. По принцип, генерирането на нови клиенти е от 5 до 25 пъти по-скъпо, отколкото да задържиш стария да клиент да. и да накараш стария ти клиент да ти препоръчва други. Обаче като искаш да се развиваш, това не е недостатъчно. За нов брокер, да. За, за или за къвто и да е нов бизнес е недостатъчно. За нов бизнес трябва да, да си хъсал яко и да натискаш и да търсиш посяно и с времето да направиш така, че да имаш мега много обслужени нови клиенти, за да могат те да станат една голяма база от стари клиенти, които Фенбазър. те да ти станат всъщност препоръчителни. Но аз това, което виждам и в моя бизнес, и в... като грешка е, че ние не си работим добре, старите клиенти и те. 60-70% от клиентите всъщност спират да потребяват отново твоите услуги, защото те мислят, че ти си ги забравил. Те, те това е причината. Или че нямаш време за тях. Да, бе, ти, ти просто, не ти, ти преди две години си направил сделка с тях и те от тогава не си чувал с тях, братле. Yep. Как да стане? Им Има го, и това нещо между Аз, което се старая да не го правя, в смисъл... Е, ти имаш три клиента, нормално да... И на половина. Ги чуваш, и половина. То за три години се ще 3 чуваш, да ги чуеш, брат. Айде, бе, брат, памет задържаш много. Обърни го тук, служи го още 3-4 коментара. Не, Избери най лъвия не то. Ето въпрос. Клиент, с който примерно ти си брокер, и ме пита, защо клиента, с който работиш 5 месеца, правиш огледи с него така. и всичко, трябва да ти плати същата комисионна, като на катона, който го намираш, Днеска, утре му намираш имот и утре го купува. Той, за който си работил по-малко, трябва да плати по-малко. Димек, ти намираш утре клиента, имаш много добра квалификация, познаваш много добре пазара, може да пресееш точния имот за него. И обаче това, че примерно ти си свършил работата бързо, no. остава в клиента усещане, че трябва да плати по-малко. No. И тук въпросът ми е каква е крайната цел? Да, прави, да се правят огледи или да се задоволи някаква потребност от имот за живеене? Ти как би пишеш отговориш на подобен коментар. Какво да е отговорът? Той има а, ората, нали, гледат Фейсбук. Има достатъчно такива статуси и а, умни приказки. Могат да прочетат да видят нали, хора, специалисти в дадена област, дали ще са за неячи, дали са каквито идеи. Нали? Той, то, който прави глина, може изработи, примерно, ако соеш един, който прави глина, е почнал преди един месец, то, който, който прави от 15 години глина, двамата ще изработят един и същ продукт, на един ще му 6 часа, на другия 25 минути. Обаче даже то, който е 25 минути, може да му е много по-скъпо от другия. Защото другият е първа пробива, не знае къде се намира, имат и търси нови клиенти. Другият се е доказал и знае какво прави. И може за 25 минути да направи супер як продукт. Това означава, че трябва да си свали цената, защото другия се трепе. е защото да, но... шо... в крайна сметка ти отиваш при него с нужда за задоволяване. Много ясно. Последен коментар. По-бързо. Брогерица, са излишното звено. Е, стига за тя, частните сделки за жилище. Частните сделки за жилища е частни. Колко пъти частни сделки правите вие? И тебе точно ако те питам, д 5 ДС, не знам шо. Тебе точно ако те питам и ти направя да ти разшифровам твоята сделка, която си направил с частното лице, ще се окаже, че изгубил между 10 и 15 хиляди минимум само в твоята сделка, единствената, която ще направиш живота си. И вместо да правиш само една единствена сделка живота си, да си мислиш за цар, по-обрена при 3-4 в живота си, завърти някакви пари, Платя една комисионна от 3-4 хиляди евро и не губи 15 хиляди евро. Пичовете, да е. Бати играчите, бати бизнесмените, бати милионерите ползват брокери, където този човек по принцип той може всичко да си направи сам, защото той за да стане милионер е и добър търговец, и добър всичко. В смисъл, той е минал през всички звена и за да стане милионер и да гради хора, да обучава хора, да има мега големи екипи, той е мега успешен. Демек, той може принцип да <сънава> си продаде всичко сам, каквото реши. Но той не има брокер, то пиш гар, къде живот си не е, направил на аз делка и е ходил на три огледа в живота си, е видял отстрани две панелки, решил, че е направил супер сделка с частно лице. па добре, жив и здрав си. Не те да искам за клиент. Беги. А, чакай, чакай. Тръгваме. Последни три минути. Какви три? <laughs> не, че. Прекаляваш. Виж, понеже съм щедър, продукцията на различни брокери щедър, ще позволя да си вземеш водата, след това няма да е допълня за следващия гост. Uh, мене тия хора, които пишат такива коментари, са чуда за тях. Как се представят света без посредници? Ставаш това го съдиш си храната, отглеждаше. Да, това говорят го, го говорихме за посредници. Да го приключваме. Няма смисъл. Ако някой до ден днешен не е разбрал смисъл от посредниците, той няма да го разбере и утре. Или ако срещне мен, по някаква случайност Господ му даде тази възможност да среща с мен, аз за 30 минути ще мога да го ушамара и да разбере смисъл от посредниците. А ако и след мен не може да ги разбере, тогава няма какво по-моле, братле. По-добре да си прави сделки с, с частница да си губи пари или там да си мисли за Бог и това е. Те си те, ние си имаме други клиенти. На мен тия хора не ми трябват. Сделките, сделките с, с, с частни лично моята философия е, че там винаги единия е... Винаги е предсакан. То, да. който знае по-малко, е предсакан. Да, а по принцип, да. то, който пише коментари, знае по-малко. Искаш да кажеш нещо за финал? Да мога да ще да динъръж отново Много съм го Искам да кажа на хората, че... Да чакат офиса във Варна. Във Варна идваме. Пичове. но още ни е яко. И... Ам, какво Да си... Да си правят каквото има е кеф в живота, защото... Ам, гледам ги, младите бате. уши искат да пробват, ама не имат смелост. Много голям страх. Ам, между другото, най-големия саботаж, самосаботаж на хората е този страх от несигурността, ама дали ще успея, ама какво ще стане, ама брат стига сте мислили някакви глупости за след 25 години, какво ще се случи или след 3 месеца, или след 8 месеца. Ти не можеш 10. да го контролираш. Просто днес пробвай, дори да не се получи, какво като не се получи, ето пробвай искаш да си брокер, искаш да си Митко Калайджаев или Нейчо, пробвай 3 месеца, и изпестянията и без това не са много, <сък> нали 5000 голем празка да ги изхърчеш иначе е, си купиш на е презервативи. На седмици. Да, на тъ... ги за да живееш 4 три е месеца, обучи се, пробвай, може пък да ти върже, да станеш най-добрия брокер и да си промениш живота. Ако не стане, върни се в H&M, продавай дрехи за 1200 ля. Ще те, губин, ще те вземат, ще те вземат. H&M, така ли, че всеки ден търсят обяви. Джоз Беги, ако флеш има над 10 000 обяви. Все ще вземат, нека не, брат. Ако не ще толкова куц. Така че не се притеснявайте да си пробвате в живота, особено като сте млади, нямате две деца, чак, друго дете, което чакате, куче, трябва да продавате къщата си, да ходите в центъра на София на най-скъпия квартал. Може ли би закон само на мен? Това с кучето е супер грешка. Супер грешка. а, приключваме епизода. Благодаря, че останахте до края с епизода на подкаста на различния брокер. Подготвяме епизод, в който изцяло ще реагираме на обяви. Обяви на частница, обяви на собственици. Очаквайте малко по-забавно съдържание в следващите епизоди.